думи и благословите, аз продължаваме напред. Мисля такъв, защото ние вече там четвърти, пети ден както сме в България всичките брати и сестри. И тук има много хора от различни места. Имам преди моите брати и сестри, които участваме заедно в служението. И ще го оставим това да се представим за някой друг път. Искате ли да четем на Божието Слово? Ето да го направим. Дойдем в Ефесяните, 2 глава. Така, един от апостолите, който най-реално, най-ревностно спазваше живота на това да проповядва благодата на втория вариант, който е, това беше апостол Павел. И истината, че много си навлича се гнева на много хора. И много пъти е споделял Словото с това учение на Завета на Духа с евреите, с хората, които са идеи по път. И много тях не го разбираха, за това, което го говореше, за това, което споделяше, защото остава неразбираемо. И до ден днешен. И до ден днешен затова е много хората се страхуват да четат посланията на апостол Павел, защото те не само се четат. Това е живот, който се живее в Завета на Духа. Това е живот, който се представя в самия Завет на Духа. Това е живот и служението на Духа вътре в нас, който изобразява Христос. И затова е много хора игнорират тия послания и ако четат посланията, но те го четат в даден собствен импровизиран контекст, който те искат да споделят с хората, който се касае до личните нужди и намерения на хората и това, което те желаят и т.н. Но искам да проследим цялата Божия суверенна и съвършена воля. Бог е преди всичко. Той е началото на всичко. Той самия е всичко. Така, още преди създанието на света, Бог е избрал аз и ти да сме негови. Той ни ги дава още преди греха, още преди това, което ти си сега в това състояние, примерно, не знам какво състояние си, да по-късно ще разберем състоянието. Той е избрал ние да бъдем в Христа. Първо глава на Ефесяните точно това казва, че още преди създанието на света, Той е избрал да бъдем съединени с Седа, но да бъдем осиновени, дали чрез изкуплението, чрез това, което Той е направил като служение, има пред Исус Христос като Отца си. И ние, минавайки през служението на Исус Христос, ставаме Божи синове. И някак няма човек, който да не го знае това, и няма човек, който да не е чел и да го разбрал това. Но искам да кажа за нещо друго. Защо състоянието на хората, които се намираме, състоянието на греха и на падението толкова ни мъчи, толкова ни кара да вършим неща, които са в двойни стандарти? Защото се притесняваме да не изглеждаме лошо пред Бога, притесняваме се да не изглеждаме лошо пред хората и т.н. Но искам да ти кажа, ние наистина падаме в греха по Божията воля. Искам това да ти донесе вярата. Защото Бог по собствената си воля е направил така, че ние всички, които падаме в греха чрез Адам, чрез своя човек, който падна в греха, така по това начин ние също участваме в падението на греха, така последствие, когато Христос изплаща цената, самите ние да излезем от греха и да живеем живот, който наистина е отделен от греха и да кажем на Бога, да се освободи на Бога, да вършим Божието дело и Божието намерение така, както е угодно. И когато Павел проповядваше тези неща, примерно, когато Павел написал послание към римляните, обясняваше на римляните, че са разпинки си с Христа, ние разпълваме стария човек и наистина сме удалени от греха и закона вече не работи над нас. И греха няма товар над нас, няма изискване, света няма как да ни изисква назад. И ние сме свободни от греха и живеем живот, който е отделен за Бога и сме ставаме свободи и синове на Бога и вършим на Божията работа. Днеска това Евангелие го няма, днеска това благовестие го няма. Не заради това, защото не можем да го живеем, а защото наистина Святия Дух трябва да даде достъп на тия, които проповядват, тия, които са учители, тия, които проповядват, наистина да обучават и да бъдат слуги реално и да представляват това благовестие. Защото аз не мога да проповядвам това, ако не е изобразено в мен. Пример ще дам. Ако аз не съм бил на кръста заедно с Христа Исус, ако не съм се разпънал заедно с Него, а това става чрез вяра, благодат, няма как да възкръсна за нов живот. И като възкръсна, аз съм човек, който наистина мога да нося правата на това да представлява благовестието. Освен на това, моят живот вече не е в зоната на това на съмнение, какво ще е. Моят живот е абсолютно оформен от това благовестие, което го имам вътре в себе си. И точно това стана с Павел. Давам пример с Павел, защото повече от посланите са негови.
И точно това става. Той носеше един живот, който беше реално изписан. Той го написал това, което е завета на Духа вътре в него. И той затова казва, не се притеснявате, братя, че не вярват от благодат сме спасени. Няма с какво сме притеснени, няма с какво да страдаме. И аз, като ви казвам тези неща, искам да ви кажа сега. Да, реализма на греха, реализма на слабостите, на хаоса, той е много ясен и категоричен. Но има нещо, което е по-силно от това. Това е завета на Духа, той е започнал. Той е активиран, той служи, той наистина е така. Сега, нещото, което ни спира, е, че не можем да повярваме на Новия завет. Това беше проблем и в ранната църква, за Юдейската църква. Това беше проблем за хората да чуят за помазането, че Исус отиде на кръста, но те си мислят, че той отиде на кръста, за да им даде един вечен живот в следващия свят, в другия свят. Те не мислят, че в този свят трябва да живеят с вечния живот и с живота на Духа и да угаждат на Бога с неговите дела. Те не го мислиха това. Те си мислиха, че трябва да изпълняват пак човешките дела. Това им беше проблема. И затова и Павел казва, нали, галатяните и в Колосяните му обяснява, братя, не се заблуждавайте. Нито един човек не може да тръгне с човешки дела да служи на Бога, защото той попада пак по закона на буквата. А щом си по закона на буквата, дори да се нарича християнство, ти се водиш престъпник. Не си престъпник, защото вършиш греха, защото греха не е твой, но се водиш престъпник, защото закон е на тебе. А когато закона, било на закона на юдейската религия или закона на буквата, на ритуала, на церемониите, на всички тези неща, които не са живот, работят върху тебе, ти си обвинен, ти вътре в себе си имаш обвинение и това няма как да те освободи по никакъв начин да вършиш Божието воля и Божието дело. Затова тази сутрин искам да ти кажа нещо, което е много важно. Искам да застаня от страната на Бога и да ти говоря благовестието. Ти си син на Бога, ти си дъщеря на Бога, ти нямаш грях. Ти нямаш проблем с Бога, Бог е изплатил проблема ти. Той няма гняв към тебе. Но иска, за да самия ти да навлезеш в такъв начин на живот, той иска да ти даде онази вяра, чрез която ти да бъдеш съединен с това, което чуваш в момента. Защото целта на Бога не е да фиксираш дадени неща. Исус Христос умря за мен и за греховете ми. Защо? За да бъда спасен. Не така. Не за да бъдеш спасен, когато умреш, а за да живееш ти като спасен. Като човек, който има живота на Христос вътре в себе си. И наистина живота на Исус е вътре в нас. И миналия път аз бях за малко тук в Сливен и говорихме с служители и много от хората, не само в Сливен, почти в цяла България и във всяка Европа, хората не вярват, че могат да живеят като Христос. Защо? Защото какво гледат? Гледат греха си. Гледат това, което ги мъчи, страданията си, желанията си, похотите, страстите си. Добре, защо гледаме тия неща? Защото сме под буквата и под закона. За да не сме под буквата и закона и слабостите на тялото си, Бог е платил цена. Каква цена е платил, брата? Той е изпратил сина си, нали? На кръста. Кръста силен ли е? Истинен ли е? Може ли чрез кръста наистина да бъдем отделени от Христос? Какво казвате? От прощаването на греха? Може. Но чрез кръста ние се съединяваме. Затова казваме, ако имате вяра, а имаме вяра, чуйте, платена е цена да имаме вяра. Но работата е в това, защото ако учението, което чуваш, е постоянно да ти говори, виж, Бог ти прощава, а ти не можеш да спреш да грешиш, това не е истинското учение. Бог ти прощава, за да ти даде вяра, да ти изкара от греха. Разбирате ли? И тогава няма ли да сме много радостни всички, да благодарим на Бога, всички да живеем в един свят живот, който слугуваме на волята на Таткото, хора, които не сме от този свят, хора, които наистина за всеки друг човек може да се погрижиме не само с храната, не само като му дадеш 10 лева и му дадеш храната, а наистина да слугуваш и Христа да се изобрази с него, както вярата е в тебе, така да бъде в него. Ето за това говорим, приятели мои братя и сестри. Новия завет ти не го разучаваш, той ти е дар от Бога. Той ти е обещание, което Бог ти дава. Христос е дар от Бога. Общението, живота с Бога, той е дар от Бога. Той е нещо, не е нещо, което ти седиш и го разучаваш, защото колкото и да го изучаваш, тялото няма да ти даде право. Святото няма да ти даде право да навлезеш в общение с Христос, просто защото го разучаваш. Той ще поиска да те преведе през кръста. Ще иска да изобрази в тебе цялото благовестие или цялото служение на Исус Христос. Как е бил Христос? Отишъл на кръста чрез вяра. Ние отиваме на кръста с Него. Сега, но твоята вяра е насочена, фокусирана и концентрирана за други неща, което реално не работи. Ти може да получаваш много неща. Храна, облекло, здраве, много неща. Но това не е благовестието на Бога. Това не е благовестието на Бога. Благовестието на Бога как се нарича? Христос.
Това е много ясно казано. Защо? Защото ти дава живот. И особено там, вместо да си говорим в църквата като хора, идвам при вас и трябва да ви говоря, защо не сте духовни? Аз трябва да говоря на вас, свети, здравейте, Бог да ви благославя. Как върви Божието дело? Изпълнявате Божието дело, нали? Носите плода на Бога, предавате това дело на хората. Тогава е различно. Но няма сега как да ви говоря по този начин, защото за да говорим по този начин, трябва да ви е послужено с благовестието. Самите вие да сте минали през Христа, през вратата, през Неговия кръст, така че да дойде живота на вяра относно благовестието и да повярвате по ония начин, който самото благовестие вътре във вас. Нека да отидем сега Ефесяни 2 глава и вижте какво казва той. И съживи вас, когато бяхте мъртви, чрез вашите престъпления и грехове. Под авторитета на престъпленията и греховете живе ли сме към Бога? Заедно ли сме? Така, сега искам да ти направя реална ситуацията в твоя живот. Според тебе, можеш ли да служиш на Бога като си християнин, който има в себе си слабостите, страховете, грехът и ходиш в комплексите, менталитета и те мачка греха? Не можеш да служиш, дори да имаш желание. Ти не можеш да го правиш, защото святото не те оставя. Ти не можеш да служиш с грях и с страхове и притеснения на Бога. Дори да говориш Словото. Аз говоря Словото, брато. Моят живот може да е така, но аз говоря Словото. Не е така, защото ти ставаш Словото, едно ставаш със Словото. Казах преди малко, благовестието вътре в тебе се изобразява. Ти ставаш човек, който носиш това благовестие. И тогава ставаш легален, легитимен човек. Човек, който наистина идва от небето, човек, който наистина носи Словото на Бога, защото ако ние проповядваме пак закон или букви, или неща, прави това, не яш това, не пий това, юдеите щяха да го направят и щяха, не им трябваше помазаните, защото те са много добри и много изпълнители в това, което правят до буква. Но нашето, това, което имаме от Христос, то не е, нали, как казах снощи, не ми е работа да се мъча с тебе да те направя християнин. Ти по избора на Бога си син на Бога. Трябва ли да се мъча с тебе? Ела на църква, 10 часа. Айде изпеем тази песен да се почувстваш добре, после да се молиш добре, какви проблеми имаш, само да ревеме за проблемите и т.н. Не, вижте, братя, проблемите и сестри няма да свършат. Този свят винаги ще има проблеми. Но ако ти имаш вярата на сина вътре в себе си, ако имаш живота на Христос вътре в себе си, ти побеждаваш всяко нещо чрез вяра и вървиш напред и оставаш верен за Христа. Моля се да го разберем. Сега, моите брати и сестри, пасторите, само тук, които са тук, и за които говорят, трябва да го разберат моите брати и сестри. Всички, служителите. Не можем да служиме само като правиме добро на хората, защото те не реагират с отношение към Бога да принасят плод, защото не могат. Дори да ги научиш да вършат доброто, което ти вършат, това не е духовният живот, това не е благовестието. Ти трябва да им слугуваш с благовестието, което е в тебе и това да бъде в тях и те да го предават, да живеят за това и да го предават на другите хора. Защото дори да ги научиш да правят добри неща, това е според седмината, което буквата и закона казваше и на евреите. А ние нямаме буква. В Христос няма буква. В Христос има живот. Не може да се скриеме по някакви неща, които ние си измисляме да служиме по ония начин, който ние търсиме. Ето какво казва той. Съживи вас. И съживи вас. Какво значи, че си съживен? Че преди това си бил мъртъв. Разбирате, че преди това си бил мъртъв. И това обяснява. В престъпление и грехове. Всеки човек, който е в престъпление и грехове, ние сме мъртви. Когато дойде закона в служението на Мойсеевия закон точно това направи. Той не дойде да спаси евреите. Той не дойде да спаси никого. Той дойде да изяви греха, да покаже греха на евреите, да разберат, че са грешни. Защото те по това време принасяха жертви според закона, правили, изпълнявали закона, изпълняваха това, което трябваше да изпълняват, но реално винаги съвестта им обвиняваше на грях и те вътре в себе си дори най-доброто да направят. Те не могат да угодят на Бога. Сега искам да ти кажа на тебе. Най-правилното християнство, което правиш, ако той не е преминал през кръста и ти самия не си минал през кръста, не твоите дела, а ти да си минал през кръста и не си възкръснал за живот и не живееш в стандарта на духа и не служиш чрез духа, ти си човек, който правиш добри дела в християнството. И това трябва да спре, защото по този начин ние се заблуждаваме. Аз съм срещал в моите разговори много ревниви хора за Бога, много искрени, много горещи, но
но съдът на това място просто само да посещава църква, да пеят песните, да дадат дарения на си братята и да си тръгнат. Няма го живота, който трябва да живеем в духа и да са така, както трябва и така, както е угодно на Бога. Втори стих казва така. Той ви се живи, нали? Първи стих, бяхте мъртви чрез вашето престъпление и грехове, в които сте ходени някога, според вървежа на този свят. Как върви света и как сме били в него? По княза на въздушната власт, на духа, който сега действа в синовете на непокорството. С други думи, ние сме под авторитета на дявола, под неговата власт. Това е реалност. Ние трябва да го разберем. Искам сега да попитам. Когато имаш грях и когато си подтоварен в авторитета на греха, разбираш ли, че си воден, управляван не от Бога, ами от дявола, поради това, защото дявола бушува в тебе чрез греха и те държи на водин към Бога. Това не е състояние, което ти можеш да го скриеш. Моля ви се, бъдете трезви тази сутрин да ме чуете добре. Грехът не е нещо, което ти го унищожаваш. Грехът се унищожава поради Христос. Христос унищожава греха на кръста. Но ако ти не си на кръста, може ли да свърши греха за теб? Кажете. Къде е мястото на завършено на греха? На кръста. Разбирате ли? Затова като говорим, добре, как да умра, питат хората? Може, чрез вяра. Може, чрез вяра. Всяка ден ще направи така, ще те заведе на кръста. Той ще го направи. Но ако ти вътре в себе си имаш предварително християнство, такова, което вече те нарича християнин, ти си казва, че Исус е Господ. Ти си направил всичко това, което е според нормите и традициите на това, което днес се нарича християнство. А вътре в себе си все още имаш бушуването на плътта, имаш страстите на плътта, имаш неща, които ти го разбираш, но се срамуваш от тия неща. А тази сутрин аз ти казвам, на теб и за мен е платена скъпа цена да ти се даде вяра, която е съобразна с кръста и с възкресението, за да може човекът, който се съединява с кръста, да бъде наистина свободен от греха и да служи на Бога. Разбирате ли, приятели? Тук не става просто дали аз говоря правилно, дали той проповядва правилно, дали той. Ето кой проповядва правилно. Кой? Ето го. Словото точно. Ето го. Тук не става въпрос, нали, дадена база или какво ти казваш. Иван говори много такива неща. Не. Ако аз говоря истината, ти се получавай. Ако ти говориш истината, аз съм длъжен да се получавам. Защото това е словото, което ми дава живот. Това е самата истина. Говорим за истинността такава, каквато трябва да е. Сега, вие знаете много добре колко, говоря сега за проповедниците, колко Павел е излизал против всеки един, който е носил друго Евангелие. Какво друго Евангелие може да бъде? Нека да видим какво друго Евангелие може да бъде. Евреите какво проповядваха под формата на друго Евангелие? Да не хранят вдовиците, да не правят добро ли? Да не дават десятък? Не, те не проповядваха това. Напротив, те ги караха хората да правят църквите това. Но те ги отделяха от това да живеят в духът на благодат. Те ги отделяха от това. Те не искаха да видят делата на духа вътре в себе си. Искаха да продължават да видят собствените си дела, това, което е описано през Мойсеевата буква и Мойсеевия закон. Но ако ти си на това място, нали разбира, че престъпленията ти остават и греха за това е грях в нас и съществува в нас още като страхове, като неверие, като неща, които имаме. Не защото не сме извикани за Бога, не защото не можем да имаме такъв живот, а защото не искаме да вярваме така, че да живеем свободно от греха. Защото, вижте, има такова нещо. Когато ти си в греха, на теб ти е сладко. Там те е твой личен живот. Там е нещо, което ти преживяваш, имаш връзка с този свят. И е много, много специално това нещо. Затова и Бог казва, ако не оставите всичко, не може да ме последвате. Ако не оставите, защото там, във всичкото това, което ние имаме като личен начин на живот, седи и нашите слабости, нашите страхове, нашите терзания, нашето това, което ни спира да бъдем човешки служители, по-човешки да служиме. Отиваме на там. Вижте какво казва 30 стих. Между които и ние всички сме живели някога, между хората, които не познават Бога, в нашите плътски страсти и сме изпълнявали волята на кого? Ще им помогна ли не? На кого сме изпълнявали волята? На плътта казва. Защо? Тя е над нас. Дявол контролира нашия живот по този начин. Добре, мислите ли, че дявола, целта му не е да те постави на неправилно служение към Бога? Целта на дявола е да ни направи християни, които сме неплодоносни. А ние няма как да бъдем плодоносни, ако не преминем през живота, който Бог ни определил. Няма как да бъдем. Братя, мои сестри, трябва да го разберем. Ние не можем да носим
Плода на Бога не е това, защото си идваш на църква, защото седиш на църква, защото пееш песни за Бога, защото се молиш, защото... Не. Всички тези неща може да ги правиш дори по път. Всички тези неща може да ги направиш. Но ние неща, които стават чрез любовта на Бога. Аз не отвърлям другото, но това, което трябва да бъде, то е живот в Христа. И когато молитвата, ти се молиш вече заради Божията воля, заради Божието царство, да преустоява Божието дело. Молиш се за братя и сестрите, както вчера го казах. Имаш благодат, която слугува на Бога и на братите и сестрите. Ти живееш заради Бога и братите и сестрите. Ти си част от Христовото тяло. Но ако си консуматор, човек, който просто идва да чуе някакви неща и суеверно насочен към християнството, ти се плашиш винаги заради себе си. Идваш тук, влизаш, но винаги се плашиш. Казвам ви, това е самата истина. Говоря от собствен опит. Казвам ви, самата истина ви казвам. Сега, всички ние трябва да осъзнаем. Бог е платил скъпа цена. Бог е платил Христос заради нас. За да имаме живот, който е угоден на Бога. А угодният живот е не като ти казвам, виж бе, що пушиш цигари. Не трябва да пушиш, защото християнството не дава. Виж бе, що лъжиш. Изглежда, че като че ли така е правилно да не пуши цигари, да. Но уверявам те, ако ти наистина остави Святото да те преведе през Христа, през Неговата смърт и Неговия живот, ти тогава ще възкръснеш с едно сърце, един живот, който в него няма грех, който ти не се измъчваш да спазваш буквата. Смисъл, сега, не мога, много ми се иска да направя нещо, не мога. Не, там няма такова нещо, брати. Там имаш мир с Отца и Бог е поставил цялата си воля в сърцето ти и в намеренията, които Той има вътре в духът и в душата ти и всичко изпълнява Божията воля и намерение. Моля ви се тази сутрин да ми вярвате. Моля ви се, защото този живот, за който говоря, той на вас принадлежи. Няма значение на каква възраст си. Няма значение, че примерно не знаеш да четеш, не си образован. Не, това не е така. Бог, ето това е дар. Примерно какво? Взимаме едно нещо, това е дар от Бог. Това е Христос, това е живота на Христос. И той казва, Бог отива, Исус отива в небето заради нас. И като отива заради нас, той те прави легален да получиш завета му. А завета му е живота му, всичко това, което ти имаш. И той казва, ето, това е живота Христос. И Бог Отец го дава на брата ли и казва, ето го, той нещо изработи ли, направи ли? Не, вече това е живот, който му се дава, спасва волята на Бога. Разбира ли, изпълнява всичко. Сега, дори да спреш цигарите, дори да спреш алкохола, дори да спреш видимите неща, които те правят християни, нали? Това не те ползува, защото ти така ли, че имаш себе си борбата на плътта. Дори да спреш видимите неща, душата ти желае това, което винаги била водено и управлявано от плътските страсти да изпълнява. Ето за това говорим. Не искате ли да бъдем на такава свобода? Да бъдем свободни от това, което бушува в нас? Павел казва в Римляните, окаян човек, как ще се избавя от това тяло? Той казва, через Исус Христос. Но преди това разправя, че всичко това минава през кръста. Той казва, като се разпъваме заедно с Христа. И затова нашия брат казва, аз се сравнявам с Христа. Аз като пастор трябва ли да бъда разпън с Христа? Какво казвате? Или просто да проповядвам на думите на Исус? Не, това е задължителното, защото по този начин аз ще мога да служа правилно на Бога и ще мога да угодя на Бога. Защото вие, всичките, тук сме примерно 50 души, всичките да бъдете неверни, всичките да бъдете бунтовни, всичките да бъдете плътски. Аз съм длъжен да ми слугувам и съм длъжен да остана верен и да оставам и да и не мога, дори до край, до последния ми ден, вие да не приемате Христа. Аз съм длъжен да ви слугувам през цялото време. Разбирате ли? Защо? Защото не зависи от това, което вие сте, а зависи от този, който ни изпрати, за да представлявам истината. Така е живота ли в Христос? Сега, намирате ли го за трудно нещо? Не. Виждате ли? Намирате ли? Защото всичко е по благодат, брат ми, и че не вяра. Аз ти гарантирам такъв живот, защото съм събрал на Бога и защото нося това благовестие и съм свидетел на това благовестие. Да. Защо ние всички да не се обърнем към Новия Завет? Павел казва, Бог ни направи способни служители на един нов завет, каза към коринтяните. Дава ми пример, каза с Мойсей. Мойсей носеше буквата, но не носеше слава, когато преминаваше. Поради завета, който е стар, поради завета, който преминава. Сега, ние не можем да служиме на Христосови ритуализми и в неща, защото като служиш ритуализми, ти правиш човешки дела. Ти се своеверно се поканеш на Бога, в страх търсиш Христа, за твоето доброволие, за твоите неща. Не искате ли да свърши това нещо? Моля ви се, не искате ли да свърши? Моля ви се да се обърне, имам предвид първо към служителите. Нека наистина да заставяме там, където да носиме на хората истинското благовестие. Самите те да осъзнаят, че това е много важно и да се грижи на всички
всичките, да се обуваме докато Христос бъде изобразен в тях. Те се нуждаят от истински слуги. Да, брат Сашо, казвам ви, не казвам, че не сте такива, но се нуждаем да се върнем под авторитета и служението на святите ни. Аз бяхме в София и една жена сестра споделя с мен, казва така: брат Иване, ние не сме религиозни вече. Преди 4 години спряхме уния песни, които ни правят религиозни, спряхме по начините. Каквото и да спреш, аз казвам, сестро, каквото и да спреш, ако го правиш с делата си и с човешкото си намерение, ти си оставаш на място, където винаги дяволът ще те заблуди, винаги ще хване пак за нещо и винаги ще бъдеш обвинен. В Евреите се казва, поклонника не може да бъде очистен от съвестта си, която го обвинява, защото той принася в земна скиния. Но когато си принесен в небесната скиния, там нямаш обвинение за грях. Ти си син на Бога, дъщеря на Бога, която може да живее според правата и авторитета в Новия Завет и в Христа. Тук ли сме казвали? Добре, отиваме на там. Вижте какво казва той. Между които и ние всички сме живели, между хората, които са под авторитета на княза на важност на власт, т.е. дявола, в нашите плътски страсти, казва така: като сме изпълнявали волята на плътта и на помислите и по естество, сме били какви? Синове на гнева. Били сме синове на гнева, чада на гнева. В Римляните той казва така: а поради това, защото ние сме изкупени поради неговата кръв, той ни дава изкупление, такова, което ни дава живот и Божия гняв не е вече върху нас. Сега, искате ли Божия гняв да бъде върху нас? Не, никой не го иска това. Но не може да излезнем от Божия гняв, ако не останем в смъртта и възкресението на Исус Христос. Ако нямаме живот, който наистина съобразен с завета и правата в Христа. Затова аз, като слуга на Бога, съм отговорен за последния човек. Всеки трябва да приеме Словото така, както е писано, така както брат Павел е писал и написал. Защо? Защото всяко друго Евангелие, цитирано от мене по-човешки, тълкувано по-човешки, угодно на човешките, то е проклето, не носи благословението живота Христос. Какво е проклятие? Да нямаш Христовия живот, да нямаш живота на Сина. Проклятие някой ще казва проклятие, защото нямам хляб на масата, нямам дрехи. Не. Всички тези неща ти можеш да ги изработиш сам за себе си, като правиш някакви неща. Но това, което Бог наистина ни дава, то е живот, който е отделен от съдбата на падението и проклятието. И това е в Христа. И затова сега искам да попитам: готови ли сте да живеете без грях на този свят? Трябва да сте готови, защото по този начин ние се съгласяваме в живота на Христа и можем да го живеем. Но ако вътре в себе си ти останеш комплексиран от Христа, че не можеш никога да бъдеш така, както Христос, реално ти свидетелстваш: аз не съм приел благовестие, аз не съм повярвал още, аз нямам вяра още. Дори да си в това състояние, пак ти казвам, не се притеснявай. Бог има реалната сила и власт и авторитет на живота ти, няма значение в каква възраст си, да те постави в Христа и да бъдеш отделен от греха, от закона, от буквата, от чуждите учения, от фалшивото християнство, от всичко това, което днеска хората са се заблудили и се покоряват на този начин на живота. Добре, отиваме на четвърти стих. Бог, забележете какво казва Павел, обаче който е богат с милост, поради голямата любов, с която ни възлюби, казва той в четвърти стих. Даже когато бяхме мъртви чрез престъпленията ни, са живи ни заедно с Христос. И в скоби е писано: по благодат сте спасени. Сега, да, ние сме спасени, да ви кажа, ние сме спасени, защото е платена цена, спасени сме. Но за да участваш в това спасение, ти трябва да угодиш на Бога, като приемеш живота на Сина. Защото ако не го приемеш този живот на Сина тук на земята, ти няма как да свидетелстваш, че си спасен по благодат и че си син на Бога. С други думи, това и за мен, и за всеки един е нещо, което е условие за нас. И ние чрез вяра трябва да приемем такъв живот. Моля ви се, хора, разберете ме. Не искам да се криете в това, че примерно сме роми или хора необразувани, неучи, затова не може да разберем тия неща. Казвам ви, нищо да не може да четеш. Нищо да не можеш да пишеш. Абсолютно да си човек, който никога не е бил книга в живота си. Ти си на същото място, където съм и аз. Божия Дух да ни служи на теб и на мен. Разбирате ли? А Той го прави съвършено и абсолютно не по човешки начин, както ние си мислим. Затова са благословени всеки един, който се смирява и се покорява, братя мои сестри. Те не дойдохме тук, аз не дойдох в Сливен с идеалната цел. Дай сега да ще изкарам кирливите ритми на пасторите, ще ги направя на пухи прак. Те са религиозни. Не!
Моите братя всички са избрани от Бога, аз го казвам навсякъде. Те са така, да, те са служители, но ако останат да служат на нещо, което не познават, те рискуват собственото си спасение и рискуват и нашето спасение. Аз рискувам вашето спасение, ако не ви проповядвам живот, който и аз го имам и не е съобразен с това, което Словото го пише. Разбрахте ли какво казах? Говоря за проповедниците. Това е много важно и много отговорно, защото това служение не е наше, то е на Бога. Както Исус Христос послужи, без никой да знае, че служи на Отца. Разбирате, никой не знаеш, то само Той знаеш. Така днеска личността, която служи, е Святия Дух, но Той служи чрез църквата. И аз ако съм пречка и съм бунтовен към това Той да си достига църквата и да достига народа си, тогава каква светлина ме очаква мен като човек, който казвам, че мога да говоря за Бога? Разбирате ли ме? Говоря за моите братя. Не става въпрос, вижте, открадвам, излъгал, нещо направил, бил си гладен, взел се от дарението. Няма значение това. Това няма никакво значение за тебе. Ако днеска наистина осъзнаваш това и се обърнеш наистина да бъдеш слуга на Бога, така както трябва да бъде. Бог заличава всичко, за него няма никакво значение. Освен там няма да имаш обвинение. Защото да, вижте, взимаме от десятъка и ни боли, като че ни прави нещо гресно. Трябва сами да сложим на главата си прегоряла съвест да кажем, да бе, аз съм слуга на Бога, трябва да ги взема. Да, но трябва да видя хората, че са духовни, че Христос е в тях, тогава да имам мир, че мога да се храня това, което заслужавам. Разбирате ли? Иначе ако Христос не е в тях, аз имам обвинение. Тогава какво правя, Боже, греша ли? Какво правя? Ти си ме извикал, да бъда нахранен чрез Тебе. Аз съм ти слуга. Каквото ми дадеш, доволно ми е. Така си ме научил да живея в имане, в нямане, в болка. Но защо ставам крадец? Ето го, защо се обвинявам? Защото ако между нас има Христос и го виждам хората ни, аз ще мога да един залък, моя брат да ми даде от църквата, ми се полага, защото съм слуга на Бога. Разбирате ли ме, братя? А ако ще да взема от тях всичкото и богатство, тогава аз съм крадец. Човек, който не служи, а е наемник. Ето това трябва да го разберем всички ние. Да, полага ли се? Всичко ни се полага. По Божията воля, като носиме благовестието, но полага ли се с мъдрост да изразиме Христа в нашите брати и сестри, а не по-човешки, защото по-човешки нито те достигат, нито ние достигаме. Затова разбран съм за това, което казвам, нали? Мисля, че съм максимално разбран. И така трябва да бъде. Вижте какво казва 4 стих. Бог обаче, който е богат с милост, поради голямата си любов, която ни възлюби, даже когато в 5 стих бяхме мъртви чрез престъпленията ни, с ние се живи заедно с Христос. По благодат сте спасени. Сега, искам да попитам нещо. Искате ли цял живот да казвате, че Исус е Господ, а да не нямате живота на Христос? А да нямате Неговия завет и да не участвате в Него? По това начин ще се окажем като Исак. Аз го казвам на моите брати. Като хора, които просто знаят, че Бог има съществува, но същевременно никога не навлизат в живота и на уста на това, което е платена цена за тях. А това ни очаква. Това ни е нашето, това е богатството. Христос ни е даден за нас. Христос ни е даден да живеем така, както е Той на тази земя. Затова много ми е така странно, защо хората, като говорят по този начин за живота в правда и святост и в мир в Христа, защо спорят с мен? Защо казват, ние сме човеци, Иване? Защо да живеем така, както Христа? Ние сме човеци. Добре, разсъдете сами. Правилно ли говорим? Като сме човеци, а същевременно проповядваме благовестие, което казва, че сме отделени от греха. Проповядваме благовестие, което ето това казва. Вие сте съживени и сте заедно с Христос, от дясно на Отца и сте по благодат спасени. Нали това е свидетелството? Защото можем ли да сме в Христа с ония грех и ония неща, които ние днес ги прочитаме като наша слабост и оставяме върху тях. Затова моля ви се, нека Божия Дух наистина да го оставиме, да ни послужи така, както трябва да бъде. Аз не казвам, че съм човекът, който ви носи това благовестие сега за първ път. Вие сте чували тези неща. Вие наистина сте мислили върху тях. Но истината е, че ако ти самия не оставиш себе си всякъде да изобрази в живота ти това, наистина отделен от греха, отделен от закона, ти няма как да служиш на Бога легално и легитимно. Ще приемеш ли доктор, който няма легитимност? Ще приемеш ли полицай, който ти говори за някакви неща, че ще те опази, че ще те служи, а той реално дневник и си прави някакъв, той е криминално проявен, той няма нищо с истината, той човек не е. Точно така е със Словото. Всички ние представляваме Словото на Бога в самата реалност, такава каквато е и е платена цена за него. Да видим сега. По благодат сме спасени. Спасени ли сме по благодат?
Така е. Но ако останем в греха под закона, спасени ли сте? Не. Тогава, как ще видим утре Бог, когато Той каже: покажете ми това, което съм направил във вас? И ние ще покажем делата си, а делата ни ще бъдат според закона и според плътта ни. Тогава може ли да кажем в последния момент: Боже, спаси ни, не можахме да разбереме? Той ще каже: добре, Иван, как да те спася? Аз изпратих духа си, преди това изпратих сина си, изпратих духа си да те научи, да ти покаже, да ти даде този живот, да ти даде реалността на този живот и всичко да бъде така, както угодно на мен. Защото аз искам и съм те спасил, но това нещо може да не работи за мен и за тебе, ако се превърна в образа на Исав или образа на човека, който не познава Бога. Та искам да ви кажа сега, познаването на Бога не е под закона, не е под буквата, не е под човешките дела. Това не е познаване на Бога. Познаването на Бога, както Словото си му казва, то е в Новия Завет, по благодат. И всеки един от вас има достъп до този живот. Всеки един от вас има достъп до този живот. Добре, отиваме натам. Спасени сме по благодат. 6 стих какво казва? Ще чете ли някой? Чете. И като ги се извъзкреси, свои жени да седи в небесни места в Христа Исуса. Какво е това? Приказка ли? Истина. Истина. Реалност. Реалност. Защо? Защото именно в такъв живот, който си отдясно на Отца, ти си потвърден като син на Бога. Усетен на там целият ти живот. Точно така, там е благословението. Добре, ако аз го разбирам и го имам, нали, свидетелството на това, че ако вярвам, трябва да го предам на моите брати и сестри, защото аз заради тях говоря тези неща, за да достигнат до място, което реално са благословени. Не може да ги държим в зоната на това, просто да седат на място. Виж, ти си една на църква, но ти си имаш свой си живот, ти си правиш тия неща, които са ти угодни на тебе. Тук просто е важно да дойдеш на църква, да чуеш там половин час, когато ти говоря, да изпееш песента, да си кажеш мъката и си тръгнеш. Не, мъката винаги ще остане при тебе, защото мъката си е в греха, тя е в това, което не познаваме, Бога. Колко от вас ме разбирате това, което говорим? Нали? Разбирате го всичките. Това е толкова просто, толкова е наистина направил го Бог да има живот в него. Не че аз го казвам, той самото слово го обяснява. Но без вяра в благовестието ние няма как да започнем да живеем така, както Бог ни се живил от мъртвите. А имаме ли вяра за благовестието? Защото ако имахме вяра за благовестието, щяхме да имаме това, което. Нали? Но ако имаме вяра, която е концентрирана на други неща, с други думи ние може да се заблудиме и да искаме много неща. Аз пример ще ви дам с нощи. Бяхме в град Козлов при нашия брат там и хората с постигането, знаете ли какво направиха? Молете се за нас, молете се за нас. И вие ако видите тази картина, това изглежда, че хората наистина, как да кажа, се нуждаят от Бога. Те наистина се нуждаят от Бога. Но не просто да получат, нали, получава собствено си нещо и си тръгва пак на света, пак на греха и това. Добре, тогава аз как му служа? Какво му служи? Какво му направи тогава на този човек? Дадох му някакво нещо, което е за момента и той пак си останал там, където си е винаги бил, в греха. И пак седи в живота на този свят и пак се измъчва. Тогава как му служа? Тогава как му служа аз? Затова всеки един от нас трябва да осъзнае. Нуждите, проблемите, те са несвършващи, те никога няма да свършат. Затова е целта на Бога да ни събуди от този свят и да приемаме Неговия мир и Неговата радост, такава каквато е достатъчна чрез вяра. И да живеем наистина според Божия стандарт, който е в това благовестие. Отиваме натам. Се възкреси и заедно с Него ни сложи да седим с Него в небесни места в Христа Исуса, за да покаже през вековете, които ще дойдат, изобилното богатство на своята благодат, чрез добрината си в Христа, към нас в Христа Исуса. Благодата, къде работи? Тя работи в Новия Завет. Там, където човекът върши човешки дела, там, където човекът прави някакво свое нещо, там няма благодат. Там човекът просто си върши неговите неща. Логично е. Добре, сега, какво толкова лошо говоря? Какво толкова лошо говоря? И хората из цяла България знаят, Иван говори винаги против пасторите, той разрушава църквите, но какво говоря лошо? Аз не мога да осъзнавам това. Защо хората се плашат? Защо пасторите се плашат от това, което говоря? Нима говоря нещо, което да те открадне, да те пробуди. Не говоря за спасението на хората, не говоря за... Вижте, не се оправдавам през вас. Казвам ви, напротив,
Дори ако чувате неща, които да ви правят да се страхувате, напротив, имайте мир в Бога, защото Бог е определил да живееме така, както е угодно на Бога. Аз знам, че това слово, което аз го говоря, сега давам пример с мен, за да го кажа и на другите. Може да го говори и той, и той, и той, но само едно, когато са легитимни, са изпратени, когато са Божии синове и свободи, които изпълняват волята на Бога. Но ако човек просто изпълнява това, как кажа, точките, процедурите на ритуалите, ти го разбираш. Ти си влизаш, аз познавам в град Крум жени, които посещават 50 години църква. Ето го пастире на една от тези църкви. Така ли е? Да, 50 години и седат в един и същ образ. И мъже и жени. Чувате ли? Защо е така? Защото някой трябва наистина не да ги обвинява, не да ги удря по главата и да каже, що си? Защото ти самия не си достигнал тогава. Но като им слугуваш, като им показваш живота на Христос, като наистина им довеждаш този живот на благовестието до тях чрез вяра. Защото ако ги караш на сила да бъдат християни, могат ли да станат християни? Никой. Тогава защо държиме хората на сила в църква? Защо? Да дам ли пример как е на сила? Да, ще ви кажа. Ако вие излезете от църква, имате проблем. Ако вие не правите това, което трябва да изисква църквата, имате проблем. Дявол ще ви настигне, да, това е така, но произвежда в тебе суеверие. Ти идваш от църква и като разбираш, че църквата ти дава живот, който е угоден на Бога сега и във времето на слугата. Той трябва да служи вече. Тия хора да станат духовни, а духовен живот без благодат няма как да стане. Разбирате ли? Искам да ви кажа, ходим навсякъде из България и в Европа, навсякъде положението е много също. Няма значение от интелекта, от културата, образованието, езика, българи, цигани, турци, всяко. Всичките са на такова място, че да се страхуват за живота си, как да успяват в този свят, а не да представляват благовестие, което е изписано и което са го получили. Затова трябва тотална корекция и да оставим наистина служението на всяка Бог, да поставим в нас живота Христос. Аз го вярвам за всеки един от нас. Отиваме на там. 8 стих какво казва тази? Защото по благодат сте спасени чрез вяра. И то не от самите вас, това е дар. Така, ако има някой да отхвърли спасението, това ще сме си ние. Като отхвърлиме това велико благовестие. Като отхвърлиме живота на Христа. Така ще бъдем заблудени. Така ще стане. Ако ние оставяме дявол да ви заблуждава, че просто можем да живеем само така, тук на земята. В страхове, в тързания, в мъки и в грях, който ние искаме да го скрием. И сега... Да, брат. Ако ме попитате сега, Иване, ти свят ли си? Добре да те попитам. Защо да не съм свят? Ядосвалите това. Ти си свят. По Божията воля ние сме святи. Защото отплатила цена. Добре, защо трябва да приемаме себе си грешки и да живеем в една милост? Казах го вчера за ломските църкви, как е обучението. Идваш си всяка неделя на църква, Бог те прощава за греха и ти понеделник до събота пак си грешен. И защо понеделник до събота да живееш като грешен човек? Не може ли да живееш като човек, който е син на Бога и да принасяш плод? Може! Христос не е платил цена за това. Платил цена. Нямаме ли Евангелие, нямаме ли благодат, когато дава такъв живот? Има. Но защо не го достигаме, братя? Вяра нямаме. А вярата ще дойде, когато има учение, когато има хора изпратени от Бога да представляват по такъв начин живота. Защото един само да носи съмнение, той е заразил цялото общество. А представете си, ако този аз съм един. Какво става? Ако аз съм този един. Аз буквално съм вирусоносител на цялата логика и идеология на дявола. Разбирате ли ме тази сутрин какво говори? Всичките и жени и мъже, там отзаде жените, слушайте ли ме? Имайте мир. Говоря истината. Слушайте. Бог да ви благослови всичките. И така е. Постигнато е. Цялото това нещо е постигнато с години, за да стигнем до това нещо, което сме стигнали днес. От човешките дела. Сега Бог може да го възстанови. Може да направи така, че да бъдем угодни на Бога в благовестието и живота на Бога. Моля ви се всички да го приемем. Така, отиваме на там. 8 стих, по благодат сте спасени чрез вяра. Пак ще го кажа. Защото по благодат сте спасени как? Чрез вяра. Чрез вяра. Чрез вяра. Добре. Аз знам, че всеки един от вас казва, че има вяра. Нали? Или по някакъв начин си мисли, че има вяра. Виж, нещата не се базират на това ти да се приемеш от себе си християнин. Ти само себе си да направиш от себе си вяра. Работата е тази вяра, която имаш. Ти да виждаш плодовете
на тази вяра. А плодовете на тази вяра са изписани тук, в това благовестие. Защото ти, когато вярваш, Бог те превежда от смърт към живот. Ти чрез вяра се сравняваш с Христа, отиваш на кръста и там свършват делата и авторитета на закони на греха върху тебе. Имате ли такава вяра, която грехът да е завършил за вас? Ето това предстои да стане. Ето, виждате ли? Точно така, не може това да свърши. Това е, братя мои сестри. И Святия Дух иска да го направи за всеки един от нас. Но ако ти вътре в себе си казваш, ама аз не мога бе, защо? Защото, както ще да е, в сряда имам други планове. Сега, нали, това ден е добре, звучи добре, ама сряда трябва да отида да спечеля, да направя нещо. Ето тук вече ще се реша нещата, ще се обърнат нещата. А и трябва ми много неща за дома ми, за семейството ми. Ето го страхът. Ето това използва дявола. И затова Исус казва, ако не оставите всичко, вие няма как да ме следвате, защото Той знае много добре. Ако го следваме, ние ще отидем с Него на кръста. Но ако не го следваме, ние ще се спрем някъде на пътя и ще останем заблудени. Та може ли да приемем благовестие, което реално ни се дава чрез Духа и по благодат, или просто само да го изучаваме? Чрез интелект може ли да станем в благодата? Вергили, какво казваш? Чрез умъци. Само да кажем, аз съм по благодата. Защо съм по благодата? Защото като греша, ми се прощава. Не, това не е благодата. Благодата е когато си грешен, да ти изкара Бог от греха и да си изкупен и край, оправдан и да живееш вече поседена там за Бога. Но това не става само за проповядване, нали, по човешкия начин, за да хората да видят, че това е църква. Не, с това се служи на хората. С това е животът, който ние служиме на хората и те трябва да го имат. Кажем ли амин? Амин. И ние за това ще дойдем в кота. Да говорим за другите послания, за всичко това. Трябва да се прави така, както трябва да бъде. Добре, отиваме на там. Значи, по благодат сме спасени чрез вяра и то, забележете, не от самите вас. А какво е това? Това е дар от Бога, както го казах в началото. Христос е дар от Бога, благовестието е дар от Бога, Новия завет е дар от Бога, то е обещание, то е наследство за нас. Ние нищо не правиме за това, но ни се дава. Но за да ти се даде, трябва да наистина да приемеш живота на Христа във всяка едно, в това, което е Той. Защото Той иска да ти даде вяра и в тази вяра да има цялото благовестие, цялата благодат да положи да бъде там, в тебе, чрез Святия Дух. И това е съблазната сега. Защото много хора по лицето на земята казват, че имат общение с Святия Дух. Нали така казват? Но защо не общуват в зоната и определеното благовестие? Защо не общуват така, че да бъдат свободни от греха? Какво всъщност прави Святия Дух в служението си? Спаси, какво прави Святия Дух в служението си? Чудесайте на мен. Едното. Това е само едното. Така, Дух какво прави? Той извършва това, което го четеме. Точно. Ето го. Разбирате, добре, защо църквата тогава да не отидеме там, че всяка Дух, като имаме общение с Него, чрез вяра Той да изпълни в нас Словото си, като ни поведе и бъдем съраствати с Христа и стане ни човек да бъде сърастват и унищожен там и да живеем наистина чрез вяра вече възкресени с Христа, да живеем по благодат на тази земя, носители на един живот, който не е този свят. Какво му е толкова нещото, което Христос като че ли не може да ни го даде? Аз за това се очудвам и си казвам, добре хора, добре слушатели, защо заставате против Христа по моя начин? Защото Христос биде даден за нас, за да имаме Неговия живот. Той не е даден за да стане буква за нас, за да го изучаваме, за да го си говорим на тема на кафе или на чай, или да създаваме някакви общества, които просто интелектуално се доближават до Бога. Това всичко е направено от Бога по Божията воля, още преди създанието на света. Първа глава на Ефесяните обяснява. Ти си избран за Бога, за да се съединиш с Христа. Може ли някой да спре това дело на Бога? Никой. Тогава защо ние го спираме с човешко поведение и избиране човешки неща, които правиме в името на християнството, което си е по наш избор и нашето човешко осмотрение? Точно така, братко. Затова, айде да го направим така. Да пообщуваме, да имаме разговори, да четем целият Нов Завет. Защото аз съм слуга на Новия Завет, аз проповядвам Новия Завет. Знам Божията воля в Новия Завет, защото там е доброта и там сме всички ние. Да познаем живота на църквата, защото живота на църквата е скрит, защото то е служението на Святия Дух. Единствено Святия Дух изобразява живота на църквата. Ние без него няма как да живеем. Добре, можем ли да се наречем църква, ако все още не сме приели това основните неща на вярата? Нещо, което ни въвежда. Значи, вижте, просто е толкова ясно категорично.
Затова казвам, нещата, които ни трябва, реално ни трябва учение наистина, което ни дава живот, благовестие. И това да се съединиме всичките в учението, което е проповядвано. Защото ако проповядваме друго учение, ние проклинаме хората и себе си с неуспех. Ние попадаме в място, където не може да вършим Божията работа. Така, защото по благодат сме спасени чрез вяра и то не е от самите вас, това е